Златист, красив, полезен. Опасен за здравето, безпощаден, погубващ. Какъв ще бъде вашия тан, зависи много от правилния подход при избора на слънцезащитното средство. В наши дни производството на слънцезащитни средства е цяла индустрия. Но за да обезопасим наистина нашият организъм от вредното въздействие на слънцето, е необходима специална защита, която не се ограничава само с повърхностно въздействие върху кожата. И такъв препарат неотдавна вече се появи на пазара. При разработката на новия продукт на компанията Nature-Tan са използвани най-съвременни научни постижения. Nature-Tan осигурява защита на организма от вредното въздействие на слънчевите лъчи, без да има недостатъците, характерни за защитните кремове. Тези капсули действат отвътре, като помагат на организма да активизира защитните си сили. Включените в състава на Nature-Tan екстракт от грозда, витамин Е, витамин С, цинк и селен пречат на появата в кожата на свободни радикали, предизвикващи окислителни реакции в организма и водещи до ускорено стареене на клетките. Прахът от куркума и бета-каротинът помагат за формирането на устойчив, равен и красив тен. Изофлавоните от соя осигуряват увлажняването в дълбочина и предотвратяват развитието на слънчеви изгаряния и зачервяването на кожата. Съставките на Nature-Tan взаимно засилват действието си и са подбрани с цел оптимално да активизират и постоянно да поддържат механизмите на естествената защита на организма. Така новият продукт на компания Vision Nature-Tan осигурява не само здрава кожа, но и прекрасен външен вид. А това вече означава и прекрасно слънчево настроение през цялата година. Nature-Tan – полезно слънце във всяка капсула.